Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Вписване в мемориалната стена на община Панагюрище в Градския исторически музей на академик архитект Благоевград Сакунджиев. По предложението ни запознае господин Кристин Костадов, председател на постоянна комисия образование, култура, младежка дейност и спорт. Уважаеми господин Годунов, уважаеми господин Каменски, уважаеми господин Лалов, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми гости, уважаеми наследници на академик архитект Благоевград Сакунджиев. Щастлив съм, че имам така честа и удоволствието да докладвам това предложение за вписване на господин Сакунджиев в мемориалната стена на исторически музей на град Панагюрище. Това е един безспорен авторитет и мисля, че присъждането на тази награда е абсолютно заслужено. Но преди да докладвам самото предложение, ще ви запозная с автобиографията на господин Сакунджиев. Подлагам на гласуване така направеното предложение. Процедура на гласуване с колегите. С 20 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, Общински съвет приема предложението за вписване в мемориалната стена в Градски исторически музей на академик архитект Благоевград Сакунджиев. Уважаеми колеги, преминаваме към следната точка в днешното заседание.